Господин Йорданов, ако позволите въпрос, стана ясно, че вече е започнал, така казано, да има оферти към ваши депутати. И вчера имало среща между депутата ви Кирил Симеонов и премиера Кирил Петков с молба от премиера той да си преосмисли поведението. Знаете ли за разговори, срещи, покани към други ваши народни представители? Сигурни ли сте в стабилността на групата си? И последен въпрос, краят на 47-то народно събрание ли ще сложи край на тази война между вас и Продължаваме промяната? Първо, да. Както казах при колегите в BTV, Кирил Петков е Татяна Дончева в панталон. Прави същото. Тя предлагаше 500к, той предлага светло бъдеще. И в двата варианта е за мен и корупция. Да, Кирил Петков е говорил с наши депутати, не само с един. Кои са другите? Няма да ви кажа, защото бих искал да получи тяхното съгласие да им кажа имена. А колко са? Аз знам за момент. Трима със сигурност. С трима със сигурност е говорил. Мисля, че говори и четвърти, макар че след това, което говоря в момента, може би ще му мине мерака да им се обажда. Аз не мога да гарантирам за нито един човек на света как би постъпил стресова ситуация. Имам доверие и вярвам в нашата парламентарна група и в това, че ние сме тук за кауза, а не за да ни купуват един по един. Сега, теоретично е възможно някой да му е по-важно, как да кажа, да постъпи глупо и да купи фабрика на 9 септември. Знаете какво означава този израз. Може да има някъде предател, но в крайна сметка предателите първо умират сами, защото никой не иска да говори с тях и да живее с тях. И второ, позора, който ще се лепне на челото си, е негов избор. Аз се съмнявам, но нали не мога да се закълна, не знам какво е в главата на всеки един депутат. С тези, които е говорил, знам, че са му казали нещо, което не е да. Отговорите ли на въпроса? Не знам. Отговорих ли на въпроса? Добре, аз искам да попитам какво означава светло бъдеще, какво се включва в това светло бъдеще, което обещава Кирил Петков. Вижте. И втория ми въпрос е, защо точно Бойко Рашков беше предложен да стане шеф на КОМПИ? С какви мотиви беше предложен този специалист? За Бойко Рашков ще отговоря с Неслав Балбанов, защото той беше на този коалиционен съвет. Аз от два месеца не ходя на тия събирачки. А светлото бъдеще ми човека, как да ви кажа, прави намеци. Прави намеци за... Вижте, не съм бил на този разговор, ще си замълча, защото в крайна сметка разговорите са... Ими вижте, то като цяло е подкуп да извикваш... Не... Подкупа може да е всякакъв. Подкупа може да е физически, нали, някой нещо да направи с цел така. Подкупа може да е финансов. Подкупа може да е да обещаеш на някой постове. Нали, във всички случаи това е корупция. Подкупа може да е 500к обещание. Но да, има, просто Татяна, дончевизма няма пол. Макар че в случая, нали, за пол не знам, но определено човек ходи с панталон. Така че, какво да ви кажа, това е истината, сега за Бойко Рашков.